година тази тема, тъй като хората, които ще видите под формата на пясъчни скулптури и композиции, са хора реални, които са исторически личности, хора, които са допринесли за развитието на човечеството в някаква сфера, и сме решили тази година тези фигури да бъдат точно в тяхна чест. Тази година имахме и една така закачка игра с популярен български известен човек, който не беше назован умишлено, и дадахме възможност на хората, които искат да участват и да познаят, съответно да спечелят достъп до фестивала през цялото лято. 4 човека познаха, участниците бяха над 50, които подадаха заявление, 4 човека. Ще ви кажа и тяхните имена. Веселина Григорова, която е тук. Вие сте, извинявам се, Веселина Григорова, Николина Иванова, Веселина Пеева, третото момиче, и Джулиана Джули, която, за съжаление, не можахме да направим връзка за днес, но тя ще може да си получи, както и другата Веселина Григорова, в пресцентъра своите покани. Иначе за мен е наистина удоволствие да ви ги дам днес. Те са за по двама души, т.е. имат 4 човека, неограничен достъп през целия фестивал. Заповядайте. Тази година събитията, които община Бургас организира, са много разнообразни и фестивала е част от тях. Ние винаги държиме да се подчертаем, че това е във връзка с кандидатурата ни за Европейска столица на културата, не случайно, защото мислим, че Бургас е град мека на фестивали, концерти, просто наистина лятото е една огромна, как да кажа, това е наистина един център, който се превръща в, мога да кажа смело, един от най-добрите световни центрове за култура, с своето многообразие на културни събития, фестивали, концерти, участия. Така че надяваме се 2019 година наистина да имаме успех и Бургас да бъде европейска столица на културата. Колкото на пясък бяха? Тази година минахме количеството от над 4000 тона, тъй като вземахме допълнително 300 тона. И де-факто вече сме над 4000 тона пясък. И самите фигури виждате, че са и по-мащабни от миналата година, височина, като композиции, като размери. Нещо за участниците? Участниците тази година са 17 скулптури, които ще направят 18, дори още една фигура ще направим, 19 фигури ще бъдат. Като 19-та ще бъде Европейска столица на културата 2019. Тя все още не е готова, ще бъде издигната. Самите скулптурите ще бъдат българи. Те са вече неизменна част, тъй като де-факто школата, която се създаде при фестивала на Бургас, така опит, те вече са доказани. Самия факт, че ги канат вече от други международни фестивали, доказва, че те наистина са успешни скулптури. 10 са българите, 2 руснаци, 1 украинец, поляк, чех, италянка и португалец. Тоест 10 българи, другите 6? 7 чужденци. 7 чужденци. Кобрата прави нашия подразделен. Ами в момента виждам, че го няма. Някъде наоколо е. Надявам се, че ще дойде, ако не, ще дойде. Ако ще направи Европейска столица 2019? Ами, може би ще участват всички скулптури. Всички Да, това е идеята, да бъде изградена. Тя ще е една колона, която ще е с и изписано. Тя ще е просто като входна колона. Къде ще бъде инсталирана? Ами, някъде тук в района, където е момичето, което е Веселина Пеева. Да, разбира. За сравнение, миналата година колко тона пясък бяха използвани? 3700. 3700, да, 750. А тук са над 4 вече. Тук вече сме на 4 тона със сигурност.